Не мога да разбера вече какво се случва. Отиваш, купуваш си чисто нова помпа, монтираш я на колата, една година по-късно или стотина километра, вече нямаш педален съединител. Помпата не става за нищо. Оттам отиваш, сваляш от колата донор, която е на 33 години и 5 години стояла разглобена, една стара оригинална помпа, слагаш я и всичко работи прекрасно. От какво ги правят? От халва ли ги правят? Явно за това оригиналното струва примерно 100 и нещо 200 лева, а това струва 30. This is a work of art. But this is bullshit.